Връщаме се в студиото на Неделник, Волен Сидеров, с който внимателно изгледахме думите и на Димитър Ганев. Вярвам, господин Сидеров, беше интересен за вас и разговора с Хасан Дотаги. Висока оценка получихте от посланика на Иран. Висока оценка. Да, благодаря за това. Аз видях и отношението там на място. Наистина, посрещането ми беше, освен необходимия протокол, и се чувстваше едно приятелство, едно подчертано отношението на всички срещи. Имайте предвид, че бяха най-високото ниво, беше премиера, всъщност първия вице-президент на страната. При положение, че при нас делегацията се води от министър, не от премиер, посрещани премиерът, което беше също жест, знак. Министър на петрола, икономически министър, финансовия, шефа на търговско-външната камера. Доста бяха срещите, много прагматичен тон имаше във всички, т.е. те повтаряха едно и също: дайте да работим, да увеличим оборота между България и Иран. Възможностите са 1,2 млрд. евро, сега са 115 милиона. По едно съвпадение ли беше? То няма съвпадение, ама все пак така се случи, че ден след нашето завръщане от Техеран, тук в София беше срещата на върха, да, и се чуха думи, които за първи път мисля, че се чуват от създаването. Колеги, дайте пак видео Туск, всъщност, с акценти от изказването на Туск на българска територия. Да кажем, от най-ново веднъж време за първи път се чуват такива думи на разграничение на европейската политика от тази на Вашингтон. Туск казва по повод решението на Тръмп: с такива приятели защо са ни нужни врагове? И следващата фраза. Туск определя решението на Тръмп като себично и капризно по темата за Иран. Фрази и думи и тон, който не сме виждали изобщо. Това е така. Аз специално ще се спрем на това. Аз искам само да допълня, защото с изпълняващия длъжността господин Дотаги, вие засегнахте това какво е споразумението. Той надълго на широко говори. Аз искам само да добавя, че това споразумение, в него всъщност участват страните членки на Съвета за сигурност. Това са Франция, Великобритания, САЩ, Китай. Германия участват, която не е иначе в Съвета за сигурност на ООН. И САЩ, разбира се. Сега в момента САЩ едностранно се изтеглят. А самото ядрено споразумение означава, че Иран се съгласява тези велики сили да осъществят контрол по всички начини възможни в международното право. Начало с присъствието на МАЕ, това е Международната атомна агенция, която има право на всякакъв вид видеоконтрол, посещения, проверки по всяко време. Тоест, САЩ какво казват? Ние излизаме от възможността да проверяваме Иран и в същото време сочат Иран като държава, която може да направи ядрено оръжие. Ами ти, ако излезеш от контрола, как тогава? Значи ти всъщност поощряваш или по-скоро създаваш хаос, защото другото е контрол. Да, ние казахме, че няма альтернатива, предложена от Съединените щати. Освен това, тази програма, споразумението, което са се съгласили, Иран се е съгласил също, предполага ядрените залежи, с които може да се направи бомба, да бъдат извън страната. Да. Въобще има толкова много тънки ограничения, момент, че САЩ нямат никаква логична обосновка да кажат: ние няма да участваме, защото не знам си, няма защо, няма причина, не може да основателна причина да кажеш. Единствено може да се приеме като провокация, като самостоятелна егоистична игра, защото веднага след изявлението на Тръмп петрола започна да се покачва. В момента САЩ е, не знам дали на първо, второ място, но едно от първите водещи, в някои статистики се води за първа износителка на петрол. Значи кой има полза от това? Първия износител на петрол. Иран е сред първите 3 или до 5 страни, може би първата тройка, само че САЩ искат те да останат основен износител на петрол, да сложат санкции на Иран: ти не можеш да изнасяш петрол. Петрол в това време се дига, Иран да губи, САЩ да печели. Сега има една малка подробност, че Русия също е много голям износител на петрол и също ще печели. И някой може даже да заподозре така игра. Всъщност, щатите какво правят? Наказвайки Иран, помагат на Русия да печели. Цялата тази история, ако я гледаме през призмата пък на Европейския съюз и на вашето виждане какво трябва да представлява този съюз. Ще губи, защото той купува петрол и ще трябва да плаща по-скъпо. Финансово да. Обаче вие, говорейки от десетилетия,
за нуждата от еманципиране на Европейския съюз. Този скандал като цяло, защото всяко международно напрежение приемаме за лошо, това напрежение покрай тази тема няма ли пък да се превърне в нещо положително, в крайна сметка, като обърне монетата? Няма ли да се превърне в една вълна, която да бъде подета от Европейския съюз за еманципиране от влиянието на Съединените щати? Ами то вече е факт, защото при положение, че най-големите в Евросъюза го казаха, и точно от София го казаха, вече дава тон. Това означава за всички лидери на държави, които са така, в Европейския съюз, но не са сред първи, първенците, да подемат същата тоналност. Нека не забравяме, че Доналд Туск е поляк. Поляците са едни от най-така верноподаническите настроени към САЩ европейци в момента и съответно русофобски. България в тази ситуация. България има изключителния шанс, не само поради физическото обстоятелство, че тук в София се случва това и от тук се чу този глас на разграничение, но поради реалната обстановка, която е най-малкото на объркване. Преди беше Вашингтон командва, всички се строяват, козируват, маршируват. Да. Сега има бунт на палубата, както казва Остап Бендер. При този бунт на палубата България може да извлече дивиденти. Ако сега изпревари, ако сме активни, ето сега ще има и посещение на икономическия министър на Иран в България по покана на господин Караниколов. Ако бъдем активни, не останем само с делегациите, ами правим нещо наистина. Ако се подберат, тук в делегацията, подчертавам, беше и заместник шефа на Агенцията за малки и средни предприятия, която е към икономиката. Имаше шефове на агенции и други, представител на Банката за развитие. Ако това нещо се задвижи, българският бизнес, предприемачи бъдат привлечени и поощрени, ами ние можем да раздвижим много сериозно икономиката. И това да бъде повдигане на стандарта на българина, не на някой друг, нашия. Защото всяко едно засилено производство, всеки един дългосрочен договор за доставки или за строителство, или за услуги, или за каквото и да е, те имат нужда и от строителни услуги, от инфраструктура, от технологии, от селскостопански продукти, да не говорим. Вода, минерални и така нататък. Всичко това може да се задвижи в една много сериозна поредица от бизнес договори и българският предприемач да живне. И как той посланика каза, ние сме 18-та икономика по размери в света. Размерите на досегашните ни икономически отношения минимални спрямо това, което биха могли да бъдат. Включително можем да развием производства, които преди ги имахме. Имам предвид... За лошия социализъм. Да, при лошия, когато произвеждахме, например, автобуси, кари, автомобилни такива части, продукти, мотопеди, велосипеди, така нататък. Там се карат мотопеди просто от Техеран, огромен град, 14 милиона. Всеки втория на мотопед. Да не говорим за възможности, които ни дават, при положение, че от иранска страна те казват, ние сме готови да направим фонд общ, т.е. ние влагаме тук едни 100 милиони, няколко стотин, да кажем, които да заработят като... То направо и банка може да се открие за инвестиции. Това би било най-добре, но тук трябва да видим ръководство на БНБ, дали ще събере този граждански кураж, защото ние знаем, че банките обикновено са под командване пак на САЩ. Всяка американска банка, която има отношение, ако те наложат санкции, те тогава ще кажат, не можем да провеждаме никакви операции да провеждаме. Но ще се търси начин. Един общ фонд би дал възможност на български фирми, които иначе трябва да търсят кредити от банки, да ползват този фонд целево насочено и да буквално се построят предприятия, които да произвеждат нужда. Може ли да се направи аналог между... Понеже в рамките на две седмици всъщност вие посетихте и Крим като водачна делегация и сега в Иран. Ами в Крим какво чухме? И ние чухме същото, господин Сидеров.
Очакваме, имате от нас протегнатата ръка, да припомня още веднъж, че господин Аксенов, който е глава на Крим, предложи безплатни хотели, безплатни спа центрове на българската държава. Само задействайте, само кажете, признайте, че ни има. Дебилната ситуация, да признаем, че слънцето изгрява от изток. Да. А сега, икономическите отношения с Крим ни се развиват поради очевидната причина страха от размахване на пръст. Има ли еквивалентен пръст, който може да бъде размахан при евентуални зачестени отношения с Иран? Там има много по-друг политически момент, да. Че просто политкоректните у нас политици, политически активисти казват, не, Крим не съществува. Той е окупиран, да. Превзет и така нататък. Етаки глупости се говорят, които дори вече и западните коментатори не ги говорят. Ги, да. Но ние не сме винаги по-католици от папата. Там имаме забраната за мисълта въобще да работим. Докато при Иран санкциите се започнаха от мената на санкциите още след при 2-3 години, когато започна това споразумение да работи. И понеже започва успешно тази отмяна на санкциите, САЩ се оплашиха да не би Иран сега вземе много да продава петрол. Да стане така мощна, тя си е една сериозна и мощна държава. Това не е Ирак, който да го прегазиш с пустинна бура. Това е Персия. Това е една много стара държава с 70 милиона население, с неравен терен, с много силна отбранителна промишленост. Собствена, която са си развили, защото през миналите години санкциите са ги накарали да се произвеждат автомобили, това, части, което е всичко това, което са селскостопанска техника. Т.е. санкциите на практика усилват една държава, но разбира се, търговията в световен план те удря. Тя няма как да не те ощетява. Нека си спомним само, че една Куба, която несравнима като ресурс с Иран, един остров не голям, продължаваше до тя и сега пак в някаква форма на санкции, но беше буквално блокирана от цял свят да не получава нищо. От соцлагера получаваше някакви стоки, но... След като падна и това... Но това е безумно, това е двоен стандарт. Айде да се представим, че света наложи на САЩ санкции. Да. САЩ не могат да търгуват, макар че са държава континент, никой да не търгува с тях. Айде да видим колко ще издържат. Да. Те, като държава, няма ли там да се избият помежду си тези дето инциденти с оръжие, дето ги показваме непрекъснато, те няма ли да се превърнат в гражданска война, защото американеца, тогава стандарта му ще падне, комфорта му ще се развали. Да. И всичко това самочувствието, че той е господар на света, просто ще рухне. Вие говорите за една, хайде не потенциална, една виртуална схема от санкции срещу Съединените щати, но тя в буквално в днешния ден, уважаеми зрители, това тук влизам в една тема, която съм заглавил 8 причини защо предстои война, стои на първо място. Санкции срещу Съединените щати може да няма, но има обединение на редица мощни държави, които, защо всъщност да не ги наречем и санкции, решават да направят следното. Дайте видео Петро Юан. Причина номер едно, защо виждам предстояща война. Thanks for coming on. We were hearing there that China looks set then to challenge the petrodollar. Why does Beijing feel the need to do this? Well, first of all, they're very brave to do this because countries that have tried to exit the oil dollar matrix have met terrible ends. Of course, Saddam Hussein wanted to trade oil in euros, so he was killed. You had Muammar Gaddafi wanted to trade his energy in something other than US dollars. He was killed. So the track record here is pretty dire. So this makes sense in a geopolitical sense in terms of you've got China and Russia and the Saudis are looking to escape the US dollar, US dollar hegemony. They're looking to de-dollarize. That's a concept we see all over the world right now as countries want to escape from the
U.S. military-industrial complex. These countries around the world are tired of funding America's military adventurism by being a party to the empire of debt, as it's known around the world. Is there anything, then, that the U.S. can do about this? Because it's not going to be happy that it's going to lose the petrodollar. So how would you expect it to fight back? Well, they're exactly right. They will fight back. They will start a war. You know, maybe they'll start a war between Japan and China. You know, maybe they'll start a war with North Korea. You know, America will do anything to keep the U.S. dollar as world reserve currency. А Петро Йоанът започва да се случва, господин Сидоров. Сега, това всичко, което го казва този коментатор, е така, но винаги, когато говорим за петродолари и защо те излизат от долара, трябва да се обясни нещо много глобално. Това е така наречената Бреттон-Вудска система. 44-та година, войната още не е свършена, в градчето Бреттон в щатите се събират западните държави, СССР, Съветска Русия не участва, но САЩ чрез Великобритания, Франция, тя тогава още не е освободена, деца вика, но присъства там колкото за цвят. И Италия е била в отстъп с Хитлер, т.е. Великобритания и САЩ на практика, помежду си решават след войната в света основната валута да бъде долара. Измислят Международния валутен фонд тогава, Световната банка, т.е. с една система, през която долара да доминира. И това наистина е така. Долара все още има златно покритие тогава. То пада чак през 1971 година при Никсън и то след като доста преди Доналд Туск, един много голям европеец, Шарл де Гол, фактически прави също бунт на кораба и казва, аз искам доларите, които ги имам, да ги обменя срещу злато, защото там пише, че може. Че има покритие. И започва да праща едни кораби с натоварени с хартийки и да получава злато. В един момент щатите казват, Конрад Аденауер, който е канцлер на ФРГ тогава, започва и той да иска същото. И тъй като, чакай, стоп. Първо се опитва да сплашат Де Гол, само че той не е от тези, дето ще се стреснат. Казват му, ма ти не може, ние сме партньори в НАТО. Как ме? Същите неща, които сега ги чуваме. Ние нали сме партньори? Как? Той казва така, ли ми ще изляза от НАТО. И излиза. 65-та година той излиза от НАТО. Остава в политическия съвет, но от военната организация излиза. Изгонва над 40 или колко военни бази от Франция на американски. Казвам 2 месеца. Ако обичате, се прибирайте. Отива на 10-дневно посещение в Съветския съюз тогава в точно средата на студената война при Брежнев. И е аплодиран в Съветския съюз, посрещнат много добре. И щатите тогава свалят златното покритие 71-та година и долара остава без никакво покритие. Фактически сега ние имаме едни хартийки, чиято стойност се определя от това те дали са в оборот. Всеки, който купува с долари, всъщност поддържа печатницата, Федералния резерв, която е частно образование, така трябва да го кажем. Тя е сбор от частни банки, не е държавата. Тя печата долара, дава го под лихва на държавата и на всеки, на определени банки. Тези банки го дават на още повече, с още повече лихва на компании, на които решат или на други подбанки. Цялата тази система няма покритие. Долара много отдавна няма покритие нито в кошницата, нали, след златния стандарт, като пада вече, се смята, че кошница от стоки и услуги са това, което държат покритието на долара. Това вече също отдавна не съществува. Изчислено е, че количеството долари са в, може би, стотици хиляди пъти много повече, отколкото реално от физическите стоки и услуги. Да. Тоест имаме хартия без покритие. Ако държавите откажат да купуват петрол чрез долари, защото в момента, за да си купиш петрол, трябва да дадеш долари. Следователно, трябва да ги вземеш. Щатите трябва да ги напечатат. Значи, те имат стойност, защото ние търгуваме с тях. Отказа на Китай или която и да е държава, между другото Китай не е подписвал Бреттон-Вудското споразумение, така че може да го направи най-спокойно. Русия също. Отказа на която и да е държава света да спре да купува с долари е удар. Удар, не ами просто
как да кажем, просто мощен парен чук. Не случайно анализаторът даде пример с това. Рухва, какво се... просто финансова система на щатите рухва. Какво се случва с тези, които се опитват да го направят, но пък не са с 1.5 милиарда население, ами с 5 милиона или 15, 20 милиона. И той за това коментатора казва, че тогава те започват да действат както действаха с Кадафи, с Садам. Да. Садам беше техен приятел, те го поддържаха във война срещу Иран 80-81. След което стана злодей. Кадафи, търгуваха с него. Петрол, Боинг имаха сделки с него. И знаеш, той стана супер враг и злодей, защото започна да иска да се търгува не с долари. Ама същите тези номерца край, с Китай приключи. Не върват. С Китай малко по-трудно, да. Трудничко ще стане. Но има начини. Този коментатор много точно каза. Да създадеш интрига. Те ще се опитат да направят война с чужди средства. Mm-hmm. Не пряко. Да скарат Китай с Тайван, Китай с Япония, Корея с някоя. Както са го правили много пъти през годините. Това е възможно. Китай с Русия включително. И тази интрига в момента така я подготвят, копаят. И тук вече зависи от мъдростта и така сериозното политическо натрупване, което имаме в ръководството на Китай и Русия, най-големият страх на САЩ в момента е тези две държави да действат координирано. Ако те заедно спрат да купуват с долари, щатите просто фалират. А щом фалират, те вече не могат да поддържат 700-800 военни бази на всякъде по света. Доминацията им просто колеги, подгответе видео дълг. Имам, отива на кино. Да, защото е много преко свързано с това, което господин Сидоров говори. Стават една маргинална държава, като какво от това, че са на територията на, на половин континент. Не, тя е Австралия, така е. Имаме в Африка по-големи даже. По-големи, да. Остават една маргинална страна, която така... С изнесена и без това производство. Трябва да се върне към... купаяне на златни руди към индианския епос, не знам към каквото ще трябва да се върне. Ще избягат от там тези, които сега са, защото там в момента технологии и стандарт на економиката се поддържа от чужденци. Главно, да, главно от чужденци, включително много българи. Те няма да могат да им плащат вече. Така, както сега. Няма да могат да купуват мозъци. Просто ще видим едно рухване. То неминуемо ще бъде съпроводено с социални сътресения, включително видове граждански войни. Като говорите за плащане, Съединените щати имат много да плащат. Дайте видео дълг едно, уважаеми колеги. Само преди седмици дългът на Съединените щати, между другото, темата с дългът беше основна в риториката на Тръмп преди изборите. Тогава дългът обаче не беше надскочил и 20 трилиона и независимо от уж теоретичното желание на Тръмп да се погрижи, както той обича да използва тази фраза за дълга, той надмина числото 21 трилиона долара. На практика всички, както ги нарича господин Сидоров, хартийки, са на обща стойност, всичко напечатано е на обща стойност 13 трилиона. Значи дългът на Съединените щати е с 7 трилиона по-голям, отколкото изобщо хартийки има. Дори от тези без покритие. Елементарната калкулация показва, че, върнете, че всеки гражданин от баба до, от бебе до баба, както обича да се изразяват, тук дължи 174 188. Въпросът обаче на... кому? На кого? Да. Дължи, защото тук това е за хората на абстракция. 20 такива... трилиона... Да. Какво значи и как? Всъщност тук трябва да се обясни ясно, че Тръмп, ако иска, или който да е президент, ако иска да тръгне да ликвидира този въпрос, първото, което трябва да направи, печатницата за пари да стане държавна. Тя е отнета от държавата през 1913 година с един специален закон. Тогава е създаден Федералния резерв, който е консорциум от частни банки. И сега... Не знам дали от 7 милиарда или колко е населението на Земята, дали ще се намери една стотна от процента хора, които ако ги питаш, знаете ли кой печата парите на САЩ, ще те ще, няма да кажат грешно, да обичайната грешка ми държавата на САЩ. Не. Федералния резерв, който е частна фирма и след това дава под
процент под лихва на държавата. Първото, което трябва да направи американският президент, който да е, то е да върне това като държавна печатница. Парите да се контролират от държавата. Да. Аз няма да се връщам, защото ще кажа, че е теория на конспирацията, но всъщност факт е, че JFK, Кенеди, започна да прави това по някакъв начин, започна отпечатване на част от банкноти като държавни. И това не само за мен, за много сериозни анализатори, това е основна причина. В историята американски президенти, които са опитвали да пречат на големите банки, които се обединиха през 13-та година, взеха печатницата за пари. И оттам вече те диктуват. И буквално тогава по думите на един американски конгресмен той казва така, от тук нататък вече кризите, финансовите кризи ще се правят с математическа точност. Той произнася една много голяма реч в след това също и той загива. Умира така необяснимо. Тоест, тогава е имало съпротива срещу това, но тя е приглушена с много пари, с купуване на конгресмени. И от тогава е така. Всъщност парите на САЩ се печатат от частна компания, която прави с нея с процентите и може да коригира и кризите, и да ги буквално да ги насочва. Да ги насочва и контролира. Ако това не се промени, този дълг, той просто е неизплащаем. А започнат ли да удрят под долара, т.е. ако долара се разбере, че цара е гол, долара е без покритие, и той рухне, тогава САЩ наистина няма друг начин, освен да предизвикат някакви война. Да, военни конфликти. И по този начин да отвлекат вниманието от това, че царя е гол и че отдавна Америка всъщност е фалирала като в финансово отношение. Че техният стандарт, тяхната доминация се гради върху една куха структура, една валута без покритие. Връщам ви на българска територия с анализ, нужен анализ на господин Сидеров на това как България домакинства до момента. Ние с вас в началото на това домакинство направихме една почти викторина с въпроси и отговори съответно. Какво представлява това домакинство, че то всъщност не е кой знае какво, като възможности, но пък в същото време не щеш ли много неща се случват геополитически точно по време на нашето домакинство и май че го използваме добре. Да, така се получи, че се натрупваха, както преди малко стана дума, и точно и позицията за Иран съвпадна и това, което така се поднася и коментира като най-голямо постижение на нашето домакинство и на срещата на върха присъединението на Западните Балкани. Чухме, между другото, тук една много интересен момент от проучването на социолога Димитър Ганев. В интервюто там имаше въпрос, който българите отговарят, трябва ли, добре ли е да се координират, кооперират държавите от Балканския полуостров и да бъдат икономически по-силни. Това е една идея, за която аз говоря от известно време на различни форуми, включително и при срещата с австрийския канцлер Себастиан Курц. Това е интервю пред вестник Труд, да, мисля, че в което развивам същата идея. Аз говоря за икономическа, балканска икономическа зона. Малък цитат от въпросното интервю. Ето, вземете и темата за Западните Балкани. Винаги се жонглирала от великите сили. Но не трябва да разглеждаме сближаването на страните от Западните Балкани само като режисура, защото във всеки сценарий то се проваля. Нека да се сближим, защото като парадокс ние най-зле познаваме нашите съседи и сме в лоши отношения или нямаме истински връзки.
И защо не България да бъде водещ фактор, да не казваме лидер в едно такова балканско сформирование? Да. Това интервю е, мисля, че около месец преди тази среща, нещо такова. Всъщност, защо го показваме, уважаеми зрители? Защото това интервю е преди социологическото проучване на социолога Ганев, което всъщност потвърждава желанието на българите към това, което вие вече сте заявил. Да, и преди самата среща и самия успех, който така всички признаха за нашата дипломация за Западните Балкани. Аз тук казвам нещо така много по-различно от обичайните дипломатични лустра. Казвам така, че при нас винаги са се намесвали велики сили, за да ни цепят, да ни сблъскват, да ни сбиват един с друг. Затова не сме успявали да се обединим. На 13-та година правим един Балкански съюз, веднага се изпобиваме, но с много сериозната помощ на великите сили, които подклаждат фитила да се караме. Защото те винаги се страхували от една голяма общност тук на Балканите, която да е по-самостоятелна. И сега може би аз съм убеден, че сега идва този момент, който вече ние откаращи се балкански държавици, да се превърне в един по-сериозен субект, защото вече нещата са много повече икономически, не толкова къде точно ще минава границата, кой завой и така нататък. И в момента има такава възможност, още повече, че те наречените велики сили са или отслабени, или в някакво състояние на несигурност, на обърканост. Ако ние направим една зона икономическа, в която не само Сърбия, Македония, България, Румъния, която е православна държава, Гърция, която е православна... Да, те винаги са играли една по-различна игра, но в случая Гърция беше доста така изоставена от... Излизате от рамките на Европейския съюз също така. В случая. Подхождате географски, подхождате исторически, включително религиозно. Гърция, България и Румъния сме в Европейска. Плюс това сме православни. Да. Сърбия не, Македония не. Останалите от бившите югославски републики не са. Унгария обаче е. Австрия е аз тук. Закръглям нещата така, че да стигнат до Австрия. Това бях го поставил на срещата с австрийската делегация. Там бяха представители на най-големите австрийски компании, които работят в България и искат да работят. Те... Аз им казах буквално така. Представете си една икономическа зона. Това са Капш, това са Райфайзен, това са МТЛ. Са огромни компании. Само да кажем, откъде са кадрите, които виждат? Това е срещата в Бояна. Тук посрещаме канцлера Курц и премиера Борисов, които след малко ще слезат и ще... Това сме участниците в... Канцлерът Курц, който не би станал канцлер без подкрепата на ваш добър приятел. Да, на Штрахе, на партията на свободата, българската коалиция, така я наричали в Австрия. Тя е аналогична на нашата. Да. Но аз там изложих тази идея пред представители от най-големите компании, плюс политическата част от групата. И им казах само, представете си една икономическа зона, която без ограничения се търгува, обменя се технологии, инфраструктура и прочее, и която за западна част има Австрия, за югоизточна България. И в нея влизат всички тези държави. Това е не една трета, това е сигурно половин Западна Европа. Аз си мисля... И всичко това да е врата на изтока към Европа. Ние няма да имаме нужда от... Саша, ми е много любопитно. Много ми е любопитно. Как тълкуват Сидеров тези, някои ги наричат бесни-десни анализатори, които ви представяха като флагман на изолационизма. Флагмана на изолационизма според бесните десни в момента представя проект за отваряне на врати, но извън рамките, дори на Европейския съюз. Веднага ще поясня, че тук няма никакво противоречие, защото националистическата кауза, с която започнах през 2005 година, тя беше предизвикана от това, че България беше поставена в едно колонизирано положение.
тя беше стъпила на това, че ние без да имаме претенции да завземаме земи или да преправяме граници, искаме да. Въздигане на собствения си народ. Една такова обединение икономическо, то ще помогне да. За въздигането на нещото. Иначе винаги ще бъдем втора, трета да. Категория, периферия. Да. Втора скорост, трета скорост. Но, а така ние вече ще хвърлим ръкавиците, ще кажем ние, балканските народи и източна Европа, югоизточна, сме всъщност тук е люлката на цивилизацията на Европа и ние ще докажем, че няма да сме втори, трета категория. Да, но сме си първа. Сега, за да направят зрителите разлика. Вие не говорите за политическа организация, а за икономическа организация. Каква е разликата? Ами, че политическата организация може да ти наложи какво да приемеш? Истанбулска конвенция. Конвенция да. За права за на петия пол. Убедение, с което да развива взаимно изгодно, да развива търговия и взаимно да. Икономическо сътрудничество между тези държави. Да, да паднат ограничения при търговане, да имаме възможността ние да сме субект, който като застане да говори с един Китай, с един Иран, с една Русия, да каже, да, ние сме да. Ето този субект да. С една територия с над такава, с население, което общо е поне колко 150 да. Милиона, примерно. Иначе, България, колкото и да кажат, нали, ми да, много ви уважаваме, какво оставаме? 7 милиона, от тях 2 милиона възрастно население, 1 да. Милион в чужбина. Да. Те виждат една държава, която е в демографски срив, която е прекрасна като дарености, като да. Възможности. Така ние ще накараме и тези хора, които тези млади хора, които избягаха от България да заработват по-добре, да дойдат, защото това наистина е шанс. Тогава и стандарта на живот няма да бъде както по обичайните статистики. Ще настигнем средноевропейския след 43 години, да, а той ще стои на едно място. Нали? Така че начините са нестандартни ходове. Това не предизвиква никого, не създава конфликти. Някой може сега да каже Германия, може да каже, ма чакай, нашата... Моля ви се, заповядайте, вие сте пак, нали, така... Да, добре дошли. Всичко да. Добре. Само, че ние ставаме просто едно икономическо поле, територия, която да. Ще... Искаме да си дигнем стандарта, искаме като вас да бъдем със същите доходи, да произвеждаме, да търгуваме. Завършваме участието на господин Сидеров с една върната към него ръкавица от мен, от годината 2015-та, когато господин Сидоров, аз много добре си спомням, ми зададе въпроса какво мислиш за българското участие на Поли Генова тогава на Евровизия. Трябваше да бъде особено дипломатичен, за да кажа едновременно какво мисля и да бъда така политкоректен. Сега аз връщам с ръкавицата за това какво господин Сидоров мисли за настоящият не участник на България, а победител в Евровизия. Аз миналата седмица направих своя коментар, своя анализ, защо точно Израел спечели, каква е играта на Нета. Нета се нарича. Пригответе видео Нета 1. Само Нета се казва видеото. А Нета, защото така се казва изпълнителката, която ни твърдят, че цяла Европа обича, че представлява върхът на европейското музикално изкуство в 20 секунди сега. Ауч. Ха. Хм. Ла. Ауч. Ха. Хм. Ла. Ре. Ауч. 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 Ла. Ре. Ауч. Ауч. Ла. Ре. Ауч. Ауч. Ла. Ре. Ауч. Това спечели, господин Сидеров. Това е победителя. Това е победителя, да. Ами, сега аз... Сега за първ път ли го виждате? Не съм следил наистина точно. Много се радвам, защото сега ще видя автентичния коментар. Първият въпрос, който се задава логично мислещия човек е, от кога Израел и Австралия са европейски държави и участват в Евровизия? Защо те участват? Това не участва Бразилия, да кажем, ако ще участват други държави. Да. Но това, което не показваш, ако това е победител в Евровизия, това означава, че Евровизия има за основна цел да се подиграва с зрителите си, нищо друго, и да се гаври с тях.
И тези, които са достатъчно глупави да следят или да се нервират или да преживяват това като състезание, значи наистина са достатъчно глупови. Може би това е преброяване на населението. По някакъв начин да се види. По интелектуален принцип, колко ще гласувате. Доколко, да, доколко нали, вече сбъркаността е вече дали е под 50, над 50%, не, може би се прави някаква такава статистика, защото много по-лесно се управлява един едно инфантилно и така, куткодякащо. Да, облупяващо общество, отколкото мислещо. Така че това вероятно е проверка, поредната проверка, да им докъде сме стигнали. Можем ли да кажем, вече имаме едно население, което тотално оглупяло, може да го правим каквото си искаме, или още имаме да работим по въпроса. Значи още Евровизии може би ще са нужни. Да, следващата до година в Израел. Изгладят последните гънки в мозъка.